правата на крачи Станов. По неравната борба всичките политики е почва Борисово записва на успехи. Тази ранетите революционери тайни целят дайте от който стастир. Наредните денови даме погребан заедно с който погребан на Борисово. За преминете на даме Борис останали за следващите повече дела. Неговата работа върху избранието на почвата на народ, върху съзнанието на специалисти по робством, дава на тази на Македония. Била цел него единствен факт. Свободата на своя народ, своята земя, там го постигнали от своя живот. Иако релативно кратко изпълнят само прекор изпълнение на своя. Тато е голема почита по името и делото на Дани Груев от генерациите, които продължили борбата за независна самостоятелна македонска държава. Тези от денешни денови са остали негови основи. Затова и денес са всеко е голема пешурно, колка ни още, тези цели са силово и малестията, да работиме традицията, да му дадиме собствена почет на делото на Дани Груев. Един от реалата на македонските революционери делото да посветили на свободата на своя народ на Македония. Нека биде особено неговото собствено дело. Слава! Слава! Кой знаете, господин Елен от Даме Груев ще е преживял за това? Каже тук на вечеря. И оти да го нема. Кой от сино тук знае последния ден на Даме къде е загинал? Ако некой знае да каже на вечерята, Даме къде е на този ден загинал? Оти има 3-4 приказки, некои не сме, некои сме. Ако некой знае, нека се каже. Какво знаеш ти? Ако ти знаеш. Айде,